Къде си? Маме! Маме! Къде си, бе? Къде си? Мама! Къде си? Ето те. Къде си, бе? Как нямате? Ето те. Я кажи, мамо, Зеле. Ела да кажеш Зеле. Ела да кажеш Зеле, ела. Кажи Зеле. Зеле! Ама малко по-назад, айде пак Зеле. Зеле! Кой е Зелето? Ти... Кой е, мамо, Зелето? Пицата! Каква пица, бе, мамо? Голяма! Абе, голяма? Да! Ще папкаш пица, така ли? Да, така. Ниска пица. А каква, мамо, искаш? Сапче. Хлебче? Ще купи. Ще купим ли хлебче? Той има. Има ли, мамо? Да, той има. Къде има, мамо? Горе. Къде е горе, мамо? Чакай, че мама те са... Нима де? Стига бях. Ама не давам. Какво не даваш? Мечо. Мейчо? Да. Добре. Мечо давам. Това малко. Кое е мокро, мамо? Това. Има лига, мамо, сигурно. Друго точно. Друго носиме. Това наман. Зеле! Зеле!